Откъде тръгва тази карта? Първоначално картата е нямала толкова библейски аспект. Били са изобразявани две жени и един мъж. Включвало е този избор, по-скоро социален избор, като ухажване, като брак, като някакъв избор, който трябва да направиш чисто в социума. Впоследствие някъде през 19 век следващите колоди се развиват, като отново стои този избор, но над тях е Купидон с стрелата си. Т.е. тук вече говорим за нещо предопределено, за привличане, за страст, не просто социален избор, а нещо, което е сравнително необяснимо, защо обичаш някой, а не друг. И вече едва в Райдър Уейт Смит колодата се появява библейската тема, когато изборът е изместен от това да е социален и такъв предопределен. И той става едва ли не духовен избор, твоят духовен път, който трябва да избереш. И ако трябва да го свържа, както казах, и с приказка, за мен това е приказката за Рапунцел, защото Рапунцел, затворена в кулата, това са тя не се чувства зле в тази кула, защото не знае какво има навън. Това е една защитена несвобода при нея. И ако си представим, че всъщност кулата са правилата на обществото, догмите, които понякога ни притискат, съответно, ако се сещате за екранизацията на Дисни, това, което я накара да поиска да излезе, бяха едни пламъчета в небето, които тя видя, едни горящи фенери. Тя даже не знаеше как се наричат. Мислеше, че са звезди, които обаче се движат. И всъщност каза, има нещо там за мен. Това нещо, което я привлече, беше тласъка да излезе. Сега интересно е това с косата, защото всъщност по косата връзката между два свята. Принца се качваше по косата й и всъщност това беше и нещото, което в екранизацията на Дисни той отряза, за да махне контрола, когато вече беше направила тя избор. В истинската, оригиналната приказка на братя Грим, всъщност вещицата майка й, която се представя за майка й и която всъщност я отгледала, тя отрязва косата й. Отново като това да я задържи в кулата, за да не може никой да влиза и да излиза, тя да остане там в тази кула без прозорци и врати завинаги. Ако трябва да се върна пак на картата, еманация на същата история. Понякога в живота се случва да поискаме нещо, да сме привлечени силно от нещо, което е толкова различно от това, което сме ние, от това, което искат родителите ни за нас, от това, което обществото очаква от нас. И там е времето за нашия избор. Дали това е нещото, което е предопределено за нас, или би трябвало да останем тук. Защо не? Понякога това е правилното. Но всъщност избора идва с шестицата. Така че винаги, когато ви се падат влюбените, по един или друг начин ще трябва да правите избор. Дали той ще е между себе си и някой друг. Дали той ще е между една ваша версия и следваща различна ваша версия. Но така или иначе изборът ще е на лице. Много, много по-рядко ще ви се пада в любовен аспект. Може да гледате цялото видео с всичко казано за картата на влюбените в YouTube канала ми, линк към който съм дала в описанието на настоящия профил. Не забравяйте да се абонирате.